поводът е трансфера на Никола Илиев в нашия клуб, като във връзка с засилен интерес, който имаше от всички медии, затова и ние успяхме да организираме толкова в рамките на толкова кратко време всичко, за да може да чуете и първите му думи. До мен е и спортно-техническия директор на ЦСКА, спортният директор Кирил Котев. Първо ще чуем няколко думи от него за трансфера, след това ще чуем и Никола Илиев как се чувства след първите си часове в ЦСКА и след това ще може да зададете вашите въпроси в рамките на 15 минути, защото и Ники разполага с ограничено време. Господин Котев. Добре, дошли на всички. Първо сме изключително щастливи от привличането на Никола. От доста време имахме интерес, но не ставаха толкова лесно нещата. Последния месец успяхме да влезем в контакт и тогава вече се развиха бързо действията. Много помогна и добрите отношения на Доб Регионов с връзките си в Италия. И работата, която успя да направи той и целият спортно-технически щаб, доведе Никола до трансфера. До много голямо желание от неговата страна също допринесе и за привличането му. Толкова бързо се случат нещата. Срока на договора е от една година под наем, с опция за удължаване вече от наша страна да ще решим, нали, как да действаме след като изтече този договор. Благодаря. Вече, ако има нещо друго... Ами на този етап, мисля, че разкрил параметрите, които са необходими. Сега към Никола Илиев, как се чувстваш първите ти часове в България? Здравейте на всички първо. Искам да благодаря за топлото посрещане от страна на клуба. Чувствам се перфектно и ще дам всичко от себе си, за да зарадвам феновете. Може би официално господин Котев го приветстваме като част от клуба. Знам, че си подготвил да разкрием и с кой номер ще играе Никола Илиев и след това вече журналистите ще могат да зададат своите въпроси. Успех ти желая още веднъж. Благодаря. Вече официално си част от червеното семейство. Добре дошъл. Благодаря. Колеги, вашите въпроси само ще помоля да става с представяне на име и медия, за да може и Никола да се запознае с вас. Калин Кирчиев, BTV. Въпрос и към Никола, и към господин Котев. Първо към Никола. Поздравления за трансфера. Може би да се концентрираме само с въпроси към Никола или защото добре. Все пак времето е ограничено. Добре. Как се реши на стъпката да играеш в българското първенство, след като беше част в момента от италианската примавера? Трудно ли ти беше да вземеш подобно решение? Честно да кажа, не мисля, че ми беше много трудно, защото в момента тая крачка е много важна от юношеския в мъжкия футбол. И мисля, че съм тук да се развивам и да дам всичко от себе си, за да мога в следващите години да излезна отново в чужбина. Лъчезар Тодоров, Радио Фокус. Без да преувеличаваме ЦСКА 1948, има с теб един от най-добрите състави в България. Какви са амбициите? Да, разбира се, както на отбор амбициите са много големи, така и моите амбиции са много големи. И искам да спечеля първенството, да стана шампион на България. Ганчев Диспорт. С какво те спечели офертата на ЦСКА, на кои други отбори се отказва, от кои имало интерес и също в каква спортна форма си и кога ще можеш да си готов за игра? Не искам да коментирам, нали, за другите отбори, но ми предложиха една добра оферта и аз реших да приема, защото мисля, че трябва да играя мъжки футбол и да се развивам тук. И мисля, че това е най-правилният вариант за мен. За формата, кога може да си готов? Ами не знам, това трябва да го говорим с треньора. Днес ми е първата тренировка. Аз мисля, че се чувствам много добре. Защо номер 17? Ими, не знам.
беше свободен номер, а за мен номера не играе. Бигани, как да стоиха като цяло от Интер този твой ход да бъдеш един сезон подмамен и поделиха ли малко повече те за плановете, какви са свързани с теб в бъдеще? Ами, не знам. Явно са го приели добре, защото аз трябва да се развивам, както казах, нали, да не се повтарям. Трябва да се развивам една година в мъжкия футбол, да покажа на какво съм способен и след това ще видим. Диспорт. Какво научи от периода ти в Италия, нещо, което в България, примерно, го няма или се усвоява по-трудно и с какво ще помогне този престой в Италия, за да покажеш какво си? Основното нещо, което научих, е дисциплината. Там трябва да, за да успееш, трябва да си дисциплиниран и да следваш мечтите си, както това е най-важното. Бити, самият ти сподели, че целта ти е да спечелиш шампионската титла на България. Ако това се сбъдне, може ли да бъде допълнителен импулс, евентуално да удължиш престоя си в ЦСКА 1948? Да, разбира се. Това е вече говорим много за напред, така че не мога да ви кажа, нали, какво ще стане за след една година напред или... Ще видим. Дай Боже всичко е наред и да сме здрави, да тренираме и ще видим. Диспорт. Може да играеш като нападател, атакуваш такава в крило, което е ти е най-удобно да играеш, все пак има и сериозна конкуренция в ЦСКА. Да, така има сериозна конкуренция. Мисля, че мога да играя на всички предни позиции, но най-добре се чувствам зад нападателя. BTV. Силни изяви, особено играйки за този клуб, могат ли да ти помогнат да имаш още по-важна роля в мъжкия национален отбор на България? Да, разбира се, със сигурност, ако направя добри игри и се представям добре, вкарвам голове, правя асистенции, помагам на отбора да печели, разбира се, че със сигурност ще ми помогне да играя в националния отбор и там да се представям добре, ще ми даде самочувствие и така. Имаш ли доза колебания въобще, когато получи офертата и кога разбра действително за интереса от страна на новия ти клуб? Ами, нямаше много колебания, честно казано, защото ми предложиха една добра оферта. Мисля, че беше преди около 2 седмици, ако не се лъжа, горе-долу. И предложиха една добра оферта и това е, аз не съм се колебал. Аз искам се това да попитам господин Хответ или Анкович от ОМПГ. По-трудно беше да убедите Интер и по-трудно беше да убедите Никола за тази негова крачка? Най-важно беше решението на Никола. Той още самото начало показа, че има желанието и вече с Интер преговорите вървяха много добре от самото начало. Даже съвсем скоро ще уважим тяхната покана да обиколим и бази, и офиси, така че отношенията ни с тях те първо мисля, че ще са още по-добри. Смяташ ли, че ще ти е необходима адаптация към българския футбол, защото футболната действителност, поне от страни погледнато, изглежда много по-различна спрямо примаверата в Италия? Ми, да, със сигурност начало ще ми трябва малко време да се адаптирам, но не мисля, че ще има проблем с това. Други въпроси, колеги? Да попитаме Никола се пак и за Интер. Кой беше футболист, от когото купиваше най-много в рамките на тренировъчен процес и разбира се, видя на първи отбор на Интер? Да, аз имам доста тренировки с първи отбор на Интер и един от идолите ми там в клуба, така да кажем, е Лаутаро Мартинес. Защото всички знаете какъв футболист е Лаутаро Мартинес и от него гледах да попивам най-много. И това, да. Поддържаш ли връзка, контакт с някои от футболистите от първия отбор на Интер, които евентуално ти дават някакви съвети на теб за развитието ти в кариерата? Да, поддържам си контакт с футболистите и със сигурност много ми помагат, за което съм им изключително благодарен. И да. Има ли някой специален матч, за който нямаше да бъде специално от българското първенство, някой по-сериозен противник? Ми не, аз чакам всеки матч с нетърпение и искам вече да почвам да играя, защото наистина много ми се играе. Диспорт. А по-специални ще са мачовете срещу Ботев Пловдив? Еми, може би да, защото преди съм бил в този отбор, но няма да е нещо много по-различно за мен.
Въпрос се пак към господин Кирил Котев. Казахте, че общо взето преди месец е започнала активната част от преговорите за привличането на Никола Илиев под наем, но от кога той беше във вашия радар, така да кажем, на играчи, които искате да привлечете? От когато аз пристигнах в клуба, се е говорило за... се е споменал неговото име и сме се опитвали да си го нагласим да в нашата селекция. Диспорт. Господин Котев, с привличането на Никола Илиев приключва ли селекцията или ще има и други нови попълнения? Може и да има, може и да се разделим с някои от футболистите, да преотстъпим, така че има още време, докато затвори прозореца. Ще сме активни, както винаги. Нека все пак да се фокусираме, ако има въпроси, свързани с присъствието на Никола Илиев. Твоят нов отбор има доста така варианти в офанзивен план. Притеснява ли те конкуренцията, защото със сигурност си дошъл и за игрово време в мъжкия футбол? Да, разбира се, че съм дошъл за игрово време, но не мисля, че конкуренцията ме притеснява, даже изобщо. Защото конкуренцията според мен те прави по-силен и аз съм млад футболист и трябва да надграждам. И не ме притеснява конкуренцията. Бидейки в Италия, имаш ли възможност да следиш какво се случва в българското първенство, нивото на конкурентните отбори и ще ти трябва някакво време и на адаптация, спрямо на това? Какви са качествата на противниковите състави? По принцип не гледам много българското първенство, но със сигурност, както казах, нали, ще ми трябва малко време на адаптация.